4 членно семейство беше 70 и колко. А той Велизар, който е толкова във фърлет. Просто за... И по-студен, че мама няма ми да се отива. Как се приближава това фото? Ема ти нищо не си пипай бърса. Фото, как се приближава? Ама е малко як бой, усеща, че е имало бой. Аз така не подарих последния път, последния удар беше с дръжката на бутълките. Той ми държи бухалки на салфи. И толкова бе така паднал, а не просто подожди. А я съм го върши тя преди път, да. После, я тръгнах, да. Ма докато беше на земята, спортсменски не си го гледал бухалки. Или не помниш? Аз спортсменски, като ти 4 удара помни. Аз добре. Не, ти приемаш добре, ти го дай от дръжката, но си му направил 3 контролни бухалки за това. Като ми тук е сметълна и чака. Хитър, и като си ходиш има правя, така да врата има опрена на сам, така да отвори порта. Един път, тук, после тук, той е така, върви, аз съм пръст. Той си ти е заучи един ли, виж? И докато скочи от тръгване, не па нас мене долу. И държи бухалката да я разбудил. Станах шут, тогава пак на пара, лук. Това е пълна с такова. Не е пълна, бе.